Здравейте, приятели и колеги! Днес ще направя едно видео с Шкода Еняк, да видим какъв е зимния рейндж. Както се вижда, температурата, на която тръгваме, е 4 градуса. Показва 388 км при стартиране. Ще ползваме и климатик. Това е, ще апдейтвам по време на пътя, за да не стане много дълго видеото. Сега стартираме. Вече сме на път на магистрала Тракия. Забравих да спомена, пътуваме от София до Пловдив и обратно, като маршрута до Пловдив е, както знаят повечето, на Долнище, но след това компенсираме обратно. Така, колата е Шкода Еняк, както споменах, 80 кВт батерия на задно и за момента сме 373 км, т.е. сме загубили около 15 на км. Първоначалното тръгване тръгнахме на 100%. Както се вижда там от синята ивичка, е ограничен все още рекуперацията на под 80% батерия. Като паднем, ще бъде както трябва. Караме с 100 км по Тракия, не с 90. Целта, нали, все пак е да тествам заводските характеристики. По каталог я дават с 548 км пробег по VLPT. Всъщност реалният пробег прямо EV Database сайта е 440 км при нормални температури. В момента тестваме, както виждате, вече е 3 градуса температурата, може да стане и по-студено. Разхода за момента е 22,2 и така, остават ни още 100 км до Пловдив. Ще апдейтвам след като минем спускането и изравним малко преди Пловдив. Включваме се отново 50 на км преди Пловдив. Вече минахме спускането. Разхода за момента е около 20. Варирахме, стигнахме до 24. За момента е 20. С батерията е 70%. Още общо взето сме на сбора от изминати и оставащи километри 380, което може би сме компенсирали тези, които изгубихме. Ако върви в тези граници, означава, че трябва да минем 380 км при тези условия. В момента температурата малко се повиши, 7,5 градуса. Варира между 2 и 7 общо взето. И така в Пловдив ще се отбием за час, за да се разходим и после може да се включа преди Пловдив отново и така пътуваме. Включваме се отново в хода за Пловдив. За момента 20,4 разход, 57% батерия. Часът е 2,5 и температурата е 9 градуса. 155 км сме изминали, тъкмо ще засечеме колко километра имаме градско. Ще се включа пак след малко. Здравейте отново след 4 часа и 30 на километра в града Пловдив. 56% на батерията сме на 47 и оставащи 170 км. Разхода се е дигнал от 20,4 на 20,6 и пътуваме. Пристигнахме на Ихтиман. Така както изглежда, оставаме по навигация, ни остават 45 км до София. Имаме 41, 16% батерия, 3 градуса навън. Може и да успеем да стигнем до София, но все пак ще заредим. Така както изглежда, изминали сме 266 км, остават 41, около 307 км при тази температура. Това са средната скорост и времето за пътуване,
което сме карали в момента. Ето за това е след зареждане, което трябва да е същото. Разхода е 22,3. А това, което ви показвам в момента, е средният разход за 62 000 км 700, 19.1, Шкода Еняк, 80 кВт батерия, назадно, пак да повторя. И мисля, че с това тук ще приключа. Може да снимам още едно кратко видео на влизане в София, да видим, но то вече ще е променено след зареждане. Так, ако някой желае нещо за тази кола ревю, още да се направи, пишете в коментари. Сабскрайбвайте се, помагайте на канала. Тепърва започваме. Благодаря. Последен апдейт. Вече сме си пристигнали в Ихтиман на Финес. Зарядната заредихме за 40 км. Ето в момента им оставащи 40 км. Минали сме 70 от тогава и това е целият преход. 336, значи можем да кажем около 330 км може да изкара. Разхода е 21,6. 330 от 0 до 100 км, 100% до 0.